Знаете ли, че в Англия някога хората са провирали децата си през един камък, за да ги изцерят? Вървим по следите на древните. А това е Менън Тол. Странен мегалит с идеално оформен отвор, намиращ се в Корнуол. И съвсем не е единственият подобен. Недалеч от него се намира друг негов побратим, известен като Толванският пробит камък. Малко по-различен по форма, но изпълнявал същите функции в миналото. В продължение на векове хората вярвали, че Менън Тол може да лекува болести. Деца с слаби кости и хора с болки били водени тук и карани да се провират през отвора. Не веднъж, а 3 или 9 пъти. Винаги срещу слънцето. Но това място може би е било и нещо повече от лечебно средище. Някои изследователи смятат, че камъкът е бил подравнен със слънцето и ползван като съоръжение за отбелязване на времето. Лечебната слава на мястото е само част от историята. Хората вярвали, че тук живеят феи и че могат да отвличат деца и да оставят нещо друго на тяхно място. Слабо и странно дете. Не съвсем човешко. И какво правили родителите в такъв случай? Довеждали рожбата си тук и я провирали през камъка. От жена към мъж, от мъж към жена. Отново и отново. Докато истинското дете се върне. I am back! През 19 век някои деца дори били събличани голи, провирани през камъка и влачени по тревата. Всичко това се правило, за да се развали магията. Но въпросът за истинската функция на камъка остава отворен. Ритуално място ли е бил? Или календарно съоръжение? Или може би врата между световете?